си мислех. Трябва по-купа 10 лева някакси да видим на другия месец за някакви дрехи, защото айде това го избутахме, нали, ама нямам дрехи за вам. Веско ми звъни. Къде сте? Викам, сега тръгвам от Люлин, ще отивам сега ще това. Аз съм в някакво задръстване чувство къде да мина, а той е минал, не сещаш откъде. Абе, какво правиш, бе, човек? То даже не е дорасло да седи на този. Вие колко беше нисък, бе? Но до тук... Няма спиране с тия гуми, виж? Се загряват. И свирка нещо нямаш? Не се мъж. Свирка няма, свирка. Нямаш да извираш да ти връпна една лампа. Не се върси. Има много коли пред нас, Златица. Служи го да записва едно друго наложение там.